Здравейте хора, днес ще ви показвам на какви игри ще играем на Майнкрафт и други. Първо ще ви покажа PvP Battle с всички хора, които можем. Максимума е 4 в сървър. Ето така изглежда. Тук са нещата на Iron базата. От тук се стреля. Тук е, ако някой го убият или нещо друго стане. И тук е също диамантните неща и така. Сега нещо друго. Сега са рости. Този сервер в принцип е много развит. Първият клип нещо не се получи. Но не е проблем. Тук е левел спаунера, тук е чест рума. Тук е дупката към къщата, искахме да си направим. Тук е мината, от тук се качваме на повърхността, горе на като планина е. И така. Също така абонирайте за Яни Атанасов, който пише на български. Иди, умрях. Умрях. И така. Абонирайте се за мен естествено. Също ще снимам в един мап на един мой приятел на този Рости, който се казва Pro Legendary, а пък другия се казва Pro Gamer. И така, това е мапа с стримани, който ще се получи добре, мисля. Няма да има проблеми. А пък другия остана с Яни. С ProGamer, който е Яни Атанасов. Тук се спаваме и така. Добре, ще играем също в един мап на Pro Legendary, който още е в изработка, после може да ви го покажем как изглежда. Ще ви го покажа по някое време, той е работил по него или утре, или в други ден, не знам. Добре, до скоро, чао!